Здравейте, приятели! Аз съм Маги и добре дошли обратно в моят канал. Днес имаме малко по-различно видео и като цяло това е видео традиция в моят канал вече. Именно румтур. Това ще е третият румтур, който правя. Тъй като много от вас забелязват, че стаята ми се променя постоянно, защото аз постоянно правя нещо ново в нея. Знам, че много от вас обичат да гледат румтур. Обичат моите румтурове, затова днес ще ви покажа новите апдейти на моята стая. Както виждате, в момента съм застанала права пред първата и най-прекрасна стена, която имам в стаята си. Именно тази с малките грамофонни плочи и големи грамофонни плочи. И като цяло ще започнем с тази стена. Но преди да продължим, не забравяйте да последвате инстаграмът ми, тиктокът ми и можете да последвате и страничката на мърча ми в инстаграм. Също така ще ви оставя долу линк в описанието към сайта. Това е мърчът, зимният прекрасен мърч, който вече му е сезона да го носим, който все още няма, може да си поръча долу. И сега вече можем да започваме. Първото нещо, с което ще започнем, това е естествено люлката ми, която седи в стаята ми вече около една година и наистина аз просто съм влюбена в тази люлка, буквално не слизам от нея. Правя абсолютно всичко на нея, гледам филми, пиша домашни, просто абсолютно всичко. И също така тя е много удобна, защото е точно до грамофона ми, но ще стигнем и до него. Обожавам тази люлка, супер готина е и преди на нея имаше цветя, но сега ги махнах, защото искам да променя малко дръжките на люлката. Затова сега изглежда по този простичък начин и на нея съм сложила едно одеялце. След люлката имаме моето бюро, което не се е променило, то винаги е било тук, но сега е малко по-организирано, така да кажем. Тук има 4 чекмеджета. В първото държа всякакви електронни неща, такива като дистанционни обективи, преси за коса и така нататък. Във второто чекмедже имам само неща за рисуване. Понякога ми идва муза да рисувам пак, но трябва да се случва. В третото и четвъртото чекмедже има просто някаква канцелария, която е адски разхвърлена в момента. Просто защото, когато бързам, всичко става бъркочи. Като цяло много е разхвърлено в долните две шкафчета. Над тях имам принтер и върху принтера си държа трите камери, които използвам най-често. В момента виждате две, защото снимам за земята. Над камерите имам закачени 6 плочи. Тук преди имаше една рисунка с едни пеперуди, но аз реших да я затворя с бяла боя. Под тях има една малка колекция на албумът на Billie Eilish, When Do We Fall Asleep, Where Do We Go. И нататък продължаваме с различни декоративни украси, защото просто бюрото е много голямо и аз обичам да го украсявам по някакъв начин, защото мястото е достатъчно за писане и нещо, правене на някакви други неща. Затова тук е малко по-украсено, имам едно старо радио, касети, разни огледалца, рамки, които са ми били подарък и стари фотоапарати, отново Billie Eilish. До тези плочи има други плочи, стена, която просто обожавам, защото не знам, просто отидах в гаража и намерих толкова много еднакви плочи, просто наистина не знаех какво да ги правя. И ми дойде малката идея да ги закача по този начин тук. Не знам къде така до сега не съм снимала на тази стена, защото тя ми е просто любимата. Имам чувство, че никой няма да махна тези плочи. Под тези плочи, естествено, има плочи, които всъщност аз слушам. До сега говорихме само за декоративни плочи, а сега ще ви покажа двете ми малки чекмедженца с
малки щайгички по-скоро, с любимите ми плочи и като цяло колекцията ми до сега от плочи. В едната щайгичка са само стари плочи, т.е. на някакви стари изпълнители или втора употреба плочи. А пък в другата щайгичка са нови плочи, т.е. първа ръка и са на нови изпълнители, тъй като доста от новите изпълнители започнаха да правят плочи. И както виждате, Били Айлиш е на преден план, естествено. Този албум, между другото, го взех наскоро и просто бяха на седмото небе бяха, когато си го взех. Между другото, плочината, която е в грамофона в момента, е от новия албум на Били Айлиш. Продължаваме към другата част на бюрото, където всъщност има отново една малка щайгичка и в нея държа учебниците си, колкото и да е чудно, вече държа учебниците си, защото ги използвам. Над тези щайгички седи една дъска, която си направих, коркова дъска, на която има най-важните неща. А между двете щайгички, които делят ученето и слушането на музика, седи моят компютър и таблетът ми, на които най-вече се случва всичко, нещата, на които буквално правя всичко. Разбира се, на таблета работя, когато правя тъмнели и така нататък, затова той е тук. А под компютъра обработвам, карам онлайн часове и като цяло просто това е мястото, на което седа на компютъра. Скъпи приятели, искам да ви споделя за уникалната кампания на А1 Интернет за всички, която се провежда ежегодно и тази година ще се проведе онлайн в сайта internetforall.bg. Слави от The Clashers, заедно с Кристиана и Ивайло от IDBG, са подготвили за вас 6 кратки видеа, с които можете лесно да се образовате за мобилните мрежи, сим-картите и много други. За най-внимателните А1 са подготвили награди, които ще спечелят 13 от вас, след като направите кратък тест след всички видеа. Можете да се запознаете по-подробно с правилата за участие на сайта в секция правила. 10 от вас ще имат възможността да спечелят AirPods Pro, а 3-ма iPhone 12. Ще имате възможността да участвате за големите награди до 10 декември 2021 година, 8 часа. Участвайте, научете и се забавлявайте заедно с А1. Оставям ви линк долу в описанието с сайта, където ще можете да намерите подробни правила, как да участвате и да се регистрирате. Продължаваме с следващата част от стаята ми, която всъщност е нещо като гардеробна, но не точно, защото просто има една закачалка с любимите ми дрехи. И зад нея седат всичките ми гримове. Сега ще ви я покажа така на ръка като влог, защото тя е до прозореца и светлината се променя и... Не ме интересува, просто ще ви я покажа ето така както съм в момента. Ето така изглежда. Долу имам обувки. Един от любимите ми обувки. Просто седят тук, защото има такова място за обувки. Якета, различни горни, връхни дрехи. И тук също има една малка такава закачалчица права, на която просто закачам нещата, които нося всеки ден. Т.е. примерно просто си го взема и да тръгна. Нали, буквално. Тук имам надпис Art, който отново е светещ надпис, но не съм го включила, защото е светло. Тук имам малко закачени герданчета. Тук долу има едно голямо огледало, което го използвам в повечето случаи за снимки. Тук горе двете ми рафчета с различни гримове, някакви спрейчета, парфюми и така нататък, които използвам всеки ден. Тук отново имаме храна и разни четки, герданчета отново и така нататък. Тук на самата масичка, която е, той като такова голямо с чекмеджета, най-отгоре имам една кутия с бижута, която между другото взех от Джамбо и е много практична. Тук са разни пръстени, разни обички, гривните ми на Пандора, отново има малко герданчета и тук. И тук държа всичките си пръстени, включително и тези на Пандора. В тази козметичка се намират всичките ми гримове, които използвам ежедневно, т.е. просто сядам пред огледалото и взимам тази козметичка, за да не ги вадя. И тук имаме 5,
чекмеджета, в които всъщност са разпределени всичките ми гримове. Ето така изглежда магията, всичко изглежда. Ето така, това са червилата ми, тук има само очнили. Тези чашки си ги изрязах от стари бутилки, за да спестим пластмаса. И като цяло, тук са гримовете, които не използвам толкова често. Тези, които използвам ежедневно, са в, както ви казах, в това не се серчем. Тук най-горе има пак много-много герданчета, разни парфюми, вазелини. Това е несесерчето ми с различни четки. В третото чекмедже имам само палитри. Уф, тук е много подредено, даже не мога повярвам. Само палитри са тук. Колекцията ми е, така да кажем, от палитри. Имам и две пудри само. Но всичко останало като цяло е палитри. По-надолу това е шкафчето за коса, в което просто винаги е коч, защото като взема нещо и всичко се разпада, затова просто съм се отказала да го подреждам постоянно. И тук е абсолютно всичко за коса, което използвам. А в най-долното шкафче държа различни козметични неща, разни кремчета. Между другото има много неща останали от календарите от Vlogmas. Страшно много различни кремчета и маски, боди лосиони, сапуни, общо взето всичко, което е свързано с хигиена. И тук имаме едно такова, дето е за пътуване. На тази стена, до която имам едно голямо огледало, което е в цял ръст, на тази стена, по-точно на тази колона, са застанали моите очила, слънчевите ми очила, колекцията ми от слънчеви очила. Има много липсващи в момента, просто защото са по някакви чанти, но това е моето място с очила. Може би някой от вас знае, че съм фен на слънчевите очила и затова имам такава голяма колекция. Сега тук е старият ми шкаф, който така не се е променил нищо. В него вътре имам някакви връхни дрехи, яхта и такива неща просто. Тук горе са наредени... О, това ми е проекта по-испански, между другото. Така изглежда. Проекта ми по-испански. Тук горе са наредени различни стари фотоапарати. Имам един телевизор, който не работи. В смисъл, той работи, но няма телевизия на него. Може просто филми да гледам. И не съм го използвала таски много време. Просто горе има различни стари фотоапарати. Лентите ми, които съм вече проявила. Те седат също горе в бутилчици. И като цяло е това просто различни колекционерски отново неща. И проекта ми по-испански. Най-доброто куче се събуди. Кажи здрасти. Я да ти сложа пак да спиш. Тук са всичките ми купи медали и различни заслуги, които съм направила през годините на танцуването ми. Тук отново са закачени 5 плочи. Просто рандом плочи са закачени, защото тази колона ми беше много празна и имам много стари плочи, които не използвам. Затова просто вече няма как да не ги сложа. И тези са такъв някакъв среден размер плочи, даже не знам как се казват, защото не са от стандартните и те седат тук, защото отново ги намерих в гаража и те бяха мухлясали и аз ги изчистих и ги закачих тук. Тук са всичките ми шкафове с всичките ми дрехи, които просто по-добре да не отваряме, защото е такъв коч в тях. Буквално мога да си подреждам шкафа през една седмица и той пак ще бъде коч. Затова така изглежда моят шкаф. Продължаваме с най-голямата забележителност на моята стая, а именно кучето Фреди, което седи ето тук. Непрекъснато. Той е като декорация на стаята. Той просто винаги седи тук. Той не е мърда, защото той просто много обича мен и много обича моята стая, много обича моето легло. И той може да седи 24/7 тук, освен ако ни му кажеш Фреди разходка или Фреди кушать. Тоест, Фреди давай да ядем. Буквално просто той седи тук златото. И това е любимата ми мебел от цялата стая, просто защото... Фреди, защо гризиш како? Не, не гризи, покажи се, дай му цунка, покажи му цунка, среши малко, дей. И разбира се, стигаме до прословутата ми стена, която се променя всеки месец. Това е стената, която правих в миналото си видео. В момента тя изглежда така. Куче,
Фреди. Фреди. Фреди, кабелушко. Белушко си ти. Ой, къде ще ходим? Ето там е закачено интервюто ми на Браво от, между другото, преди една година беше направено това интервю. И то седи тук в рамка, защото това е първото ми интервю в Браво. Трябваше да го запаметим този момент някакси. И затова той седи там. Горе. Ето тук. Не се е променило нищо, рисунката седи все още тук, но като цяло мислех да променя малко луната, мисля да я направя малко по-светла, за да си отива със стената, тази стена тук, но все още не съм решила. Ако евентуално реша, може би ще заснема видео как променям рисунката горе. И ако ви е интересно, разбира се, ако ви е интересно, можете да ми напишете долу в коментарите и ако желаете, ще заснема процеса. Следващата стена, т.е. другата страна на колоната, на която седи огледалото ми, отново имаме плочи, отново от същата гама, отново са наредени тук и просто между тях има, то не се вижда при вас, наживо се вижда, има една тел с лампички, те са такива едни малки лампички, просто съм ги закачила по пироните, на които се държат плочите и до тях седи жужа. Жужа, която никога не напуска този дом. И като цяло това е цялата ми стая. Надявам се този рум тур да ви е харесал. Надявам се моята стая да ви е харесал, защото аз просто я обожавам. Дори не знам как скоро трябва да напускам тази стая и да живея другаде, защото просто тя е толкова яка. Може да пренеса стаята си в София. Наистина, страшно много ми харесва стаята. Не знам, просто е адски уютна и това, че съм я направила сама, ме радва най-много, защото просто всяко нещо има толкова любов във всяко нещо, което съм направила тук. И пот и сълзи също така, особено за тази стена. Наистина, адски много ми харесва нещата, които са в тази стая. Буквално е като музей за музика и плочи и винтич неща. Но едновременно е леко модернистична и много ми харесва тази стая, наистина, просто я обожавам. Надявам се на вас да ви харесва така, както ми харесва и на мен. Ако това видео ви е харесало така, както аз харесвам стаята си, поставете палците нагоре, абонирайте се за каналът ми, не забравяйте да последвате социалните ми мрежи, които ще се изпишат тук и, разбира се, инстаграмът на MCWear и ще се видим следващия път. Чао!